Ние от ГЕРБ-СДС сме били в опозиция в продължение на 4 години и мисля, че в това време сме вкарали само един вот на недоверие. И между другото той беше успешен. 10 секунди. Заповядайте, господин Янчев, за 10 секунди. Колегата ми подсказа, че са 7 секунди. Заповядайте. Господин Биков, ГЕРБ и Бойко Борисов внесоха 5 вота на недоверие за една година на правителството на коалиционните ви партньори ДПС и БСП през 2014 година. Как ще го коментирате това? 5 вота. Благодаря, господин Биков. Дуплика желаете ли? Заповядайте. Уважаема госпожо Председател, уважаеми колеги, уважаеми господин Янчев! Прав сте, 2014, 2013, 2014 година ГЕРБ внесе 4 или 5 вота. Какво се случи обаче накрая? Накрая правителството падна само.